Хора, малко прекъсна видеото. Връзката. Да. Камерата спря. Така. Да, това пак е трета част, спокойно хора, не е четвърта. Но обаче ще има колко части? Около 12 части някъде там. Още не сме измислили какво ще правим в тях. Така че четвърта част може да очаквате на около 10 май, може би. Да, някъде 10 май ще излезе четвърта част. Съжалявам хора, но обаче имаме работа през другите дни. И затова чак в събота на 10 май. Трябва да изследваме до 10 май. Да. И на 10 май ще пуснем четвърта част, която ще излезне в колко часа трябва. Някъде около... не знам хора. Мисля, че около... От някъде ще го пуснем от 1:30 до 3, някъде от тези часове ще го пуснем. Или ще е в 1:30. Или може да има нова част в четвъртък. Четвъртък. Няма да можем четвъртък май. Утре? Можем. Добре хора, утре ще е. Утре е четвърта част, на 10 май излиза пета. Сега трябва да ви покажем къде ще е нашата база. Да, и сега тръгваме към базата. Ай, ще се включим като стигнем до базата. Хора, Тръгваме към базата. да, в момента. Не, камерата. Измай камера. Тръгваме към базата. Но супер близко сме до базата. Това е хубавото, хора, че... Но може да ви покажем къде мислим, че живее баба за Звездара. И сме си направили базата близко до нейната къща, за да имаме повече улики. да видим повече улици, за да може да се върнем да вземем, примерно да свършат патроните, да се върнат, трябва да се стара, да имаме възможност хора, между другото, да има много голям шум. Защото Саудитска Арабия е голям шум. Ето я. тук ще имаме базата. И аз примерно, вижте какво може да направим с бразите, е точно заради това, че, виж, снимай го. Ще скрием пушките. Ето тук. Ето тук. Ето тук е къщата на баба за Звездара. Ето тук. Ето там. Защото мисля много на просто тя не живее, тя обитава. Да. Това трябва да се пазим, защото много хора казват, че е близко. Хората от Саудитска Арабия също се срещали някакви... Питахме няколко човека. Хора, сега се връщаме. Хора, връщаме се. Оказало се, че тук са живели истински хора. Погрешка. Но проверихме в интернет. Същата къща е там. Снимаме видео. И хора, видях едни хора от нашата база. Да, които са от България също. Хора, това наистина е много трудно, което го правим. Го правим само единствено за вас, нашите абонати и зрители, които сте ни подкрепили
И сте им давали толкова много пари, за да гледате толкова много видеа. Точно така. И ако някой не знае, ние сме търсещите на Баба за Звездара. Това е част 3, така че може да влезете в нашия YouTube канал и да видите първа и втора част, след като изгледате това клипче. Може би. И пишете долу в коментарите дали искате четвърта част да е все едно да четвърта част, не все едно да се пробваме да намерим оръжията, с които Баба за Звездара е убила хората. Ще се пробваме да го намерим и очаквайте четвърта част, пета част в събота на 10 май от 2-2:30 някъде там ще качим. Да. И сега мисля. И това беше от нас, хора. Моля ви се, абонирайте се за канала Търсещите на Баба за Звездара. И това беше от нас. Чао. Чао!